групата. Маре, то почнало аз не видя. Тъй. Та групата да ви покажа как се цепят дърва с резачка. Бас малко работа. Преди 5 петилетки чистих това двор. Двата ореха бяха малки и ги оставих. И после като заебам двора, явно ще да са имали отстрани много издънки, няма бе кой да ги маха. Но гледаш го, няма следи от издънки, ама братвата като удариш отскача. Тата и още цето се цепи, режеш го на тънко, после насам правиш пролещица и той го довършваш братвата. Такива ти му работи. Такива ти му не вори. Пак се превах. Мамка му и празе. Имаш ли си на идея, че едно такова... е такова. Да, като и с чепа. Да го оправиш, ще трябва към 40 минути. Еми трябва да се почива и заради жегата. Защото ако напънеш с резачката, като вземе па да я изключиш, ще има да я... Ако изобщо включи, да ще има да я чакаш някакъв ден. Ми, кото е, това е. И вижте на що бао се е дала. Дето британският агресор беше мистер Карпачево, бе. Британският агресор, тъй се е кръстил мистер Карпачево. Дето беше завърнил да косим пред къщите си, защото той ще да коси. Днеска 23 юни. Да го виждаш да е косил. Да, искаш и да си измазваме плевници. И не му се починим, ще ли сме да имаме ядове. В Османския съюз на еврогейските комунистически републики такива умници трябва да управляват. Такива, дето непрекъснато демонстрират, в случая, той демонстрира, че британската олигофрения е по-грамотна от нашата. И после всяка работа я върши като нея. Ама с хуя говорим. Започва когато го навири и я върши докато го е навирал. Значи толкова я върши с пръсти и с език. Ще я върши когато има необходимост. Край на записа. Цепене на дърва с резачка.